Знаете всички, както знаете, аз съм шампион в карането на кънки. Имам точно 69 златни медала. Можете да ми казвате бога на кънките. Африка, о-о, Африка, о-о, Африка, о-о, Африка е тук. Африка, о-о-о. Обичам да излизам навън и да се разхождам с моите приятели. О-о. Това е Титаник, който се запътил към айсберга. Играта била за 3 годишни. Да, бе, да. Аз съм един спокоен рибар, който обича своята работа. Обича работата си. Да, да. Защото старомодния начин за ловене на риба е прекалено тъп за мен. Мръс, негър, сега няма накрая да бягаш. Бич! Здравейте! Това са личните ми запаси от марихуана. Ако някой има нужда от трева, може да се обади на 0888-98 Любо е гей 3455-68. Чао!